И здравейте хора, аз съм Кинг Роби и това е епизод номер 2 от кариерата ни с Манчестър Юнайтед. Днес имаме матч срещу отборът на Ливърпул, доста интересен матч ни очаква. Ливърпул, Саутхемптън и Кристал Палас. Но какво ще се случи в предишния епизод? Много набързо победихме отборът на Фулъм с 1-0, след това победихме отборът на Брайтън с резултат 3-0. На първо място сме от 2 изиграни матча, но да отиваме към първият матч за този епизод, който е матч срещу отборът на Ливърпул. И здравейте от Олд Трафорд, матч между отборите на Манчестър Юнайтед и Ливърпул, дерби, скандално дерби ни очаква. Между другото, последните няколко години Ливърпул превъзхождат отборът на Манчестър Юнайтед, печелят доста матчове, но да видим, това е първият матч за сезона. Срещу отборът на Ливърпул ще бъде доста интересно. Това е транспарант на Андре Онана. Първите два матча ги спечелихме. Победихме отборът на Фулъм с резултат 1-0. Победихме и Брайтън с резултат 3-0. Но сега това е истинското предизвикателство за нас. Нека да видим какъв е нашият състав. Разбира се, схема 4-3-3 за нас. Андре Онана е на врата за нас. 4 в отбрана. Мазрауи, Десен Де Лигт, Мартинес, Люк Шоу, 3 на средата на терена, Бруно Фернандеш, Казимиро и Коби Мейно, и напред са 3 Гарначо, Амад Диало и Маркъс Рашфорд, като резерви Хойлунд, Антони, Андер Ерера също. Да видим състава на Ливърпул, 4-2-1-3 като схема. Арне Слот е менеджер, на вратата Елисон Бекър, 4 в отбрана, Арнолд, Ван Дайк, Конате, Робъртсън, двама като мидфилдери, Гравенберг и Ендо, Оли Уоткинс, Диас, Мохамед Салах и Оли Уоткинс. Ще бъде доста трудно за нас, хора, но нека да започваме. Гарначо, навлиза Гарначо, фейк шут на Гарначо. Това е Бруно Фернандеш, малко по-наляво към Мазрауи, двойно подаване там с Коби Мейно, Мазрауи, навлиза Мазрауи, може и да центрира към Рашфорд. Добро центриране, Рашфорд стреля там, но топката излиза в аут, първа по-опасна възможност, но имало е засада там на Маркъс Рашфорд. Сега Люк Шоу с топката. 12-та минута на матча. Натискаме отборът на Ливърпул. Гарначо може да центрира вече към Мазрауи, който навлезе. Сега Амад Диало към капитана Бруно Фернандеш, който стреля. Това е втори изстрел от 13-та минута на матча. Добър изстрел там на Бруно Фернандеш. Сега атака за отборът на Ливърпул. Елият с топката. Харви Елият преодолява там Гарначо. Навлиза в средата на терена. Преодолява и Коби Мейно. Харви Елият е много техничен. Мохамед Салах подава там страхотна възможност и изстрел. О, каква града там. И контратака за Манчестър Юнайтед. Страхотна атака там за отборът на Ливърпул. Не успяха да се възползват. Това шанс за тях и контратака за червените дяволи. Амад Диало с топката. Достига топката Амад Диало към Мазрауи. Доста интересен мач се получава. Бруно Фернандеш може и да стреля Фернандеш. Какъв изстрел там от капитана на Ман Юнайтед, но Алисон Бекър със страхотно спасяване. Нека да видим корнера за червените дяволи. Бруно Фернандеш центрира. И топката е изчистена за момент. Коби Мейно, диагонален пас на Коби Мейно. Това е Гарначо. Гарначо, какво ще измисли? Гарначо преодолява там Александър Арнолд. Фаулира го там англичанина. И тук ще има фаул за отборът на Манчестър Юнайтед. Нека да видим дали ще получи картон там Александър Арнолд за това си нарушение. Да, получава жълт картон, разбира се. И сега тук центриране от Люк Шоу трябва да има. Точно така, ето го центрирате към Рашфорд. 1-0 за Манчестър Юнайтед, минутата е 35-та. Рашфорд с типичният си селебрейшън. 35-та минута на матча. Манчестър Юнайтед повеждат в дербито. В 35-та минута на матча. Ето го центрирането на Люк Шоу. Доста добро центриране и Маркъс Рашфорд там беше се измъкнал от защитата там на Ливърпул. Беше оставен сам и Рашфорд вкара за 1-0. Страхотен гол там на Маркъс Рашфорд. Без никакви проблеми вкара. Алисон Бекър там нямаше никакъв шанс да отрази този гол и 35-та минута на матча повеждаме с резултат 1-0 благодарение на Маркъс Рашфорд. Сега атака за отборът на Ливърпул. Това е Ендо. Какво ще измисли Ендо? Казимиро там се справя. Гравенберг! Каква грешка там от защитата на Манчестър Юнайтед и Гравенберг изравнява резултата. Доста интересен матч и в края на първото полувреме Ливърпул се възползват от грешката на Казимиро. Нека да видим отново Казимиро там. По-скоро това беше Де Лигт, който не успя да изчисти топката и Гравенберг направи резултата 1-1. Андре Онана беше безпомощен в тази ситуация. Разстреля го Гравенберг и резултатът е изравнен в 47-та минута на матча, което е скандално.
Но в крайна сметка явно този матч се получава да е доста интересен и това е края на първото полувреме. Доста интересно първо полувреме. Атаки и в двете посоки. Юнайтед вкараха в 35-та минута на матча благодарение на Маркъс Рашфорд, но само 10 минути по-късно Гравенберх изравни резултата за 1-1. В крайна сметка от първото полувреме на Олд Трафорд, Ман Юнайтед 1, Ливърпул 1. Сега Ендо с топката, преодолява Каземиро, Ендо подава към Оли Уоткинс, много е опасен Оли Уоткинс, навлиза Оли Уоткинс, преодолява Мартинес, стреля и Андре Онана спасява страхотно начало на второто по време за Мърсисайдци. Сега Маздрауи с топката. О, какъв шпагат там! Оли Уоткинс, сега страхотна възможност изстрел и Андре Онана спасява в 55-та минута на матча. Корнер за отборът на Ливърпул. Салах е за топката, центрира там към Ван Дайк. Ван Дайк там не успя да насочи топката и контратака за червените дяволи. Рашфорд по-бърз е от Александър Арнолд. Ето това е страхотна възможност за нас. Рашфорд. По-скоро това е Амад Диало. Амад Диало центрира към Маздрауи, който стреля с глава. И топката отива в аут. Първата промяна в този матч, Каземиро излиза, на неговото място идва Андер Ерера, бившият играч на Атлетик Билбао. Мисли Кот дивуареца, връща топката назад към Коби Мейно, Бруно Фернандеш, добре разиграха червените дяволи, ето го и Маркъс Рашфорд, Бруно Фернандеш подава към Амад Диало към Маздрауи, страхотна възможност за червените дяволи, Рашфорд там и Ван Дайк с страхотна намеса там и правиме още няколко промени. Амад Диало излиза, Антони на неговото място, между другото Антони в предишния матч вкара гол. Също така ще вкараме и Расмус Хойлунд на мястото на Алехандро Гарначо в този матч и да се мятаме към последните 15 минути на този матч. Към Бруно Фернандеш, Люк Шоу, ето го и Маркъс Рашфорд, да видим какво ще измисли Рашфорд, средата на терена към Бруно Фернандеш, страхотна възможност за червените дяволи, това е Антони, който се появи буквално преди минути, пас към Маздрауи, може и да стреля вече мароканеца, стреля. И Алисон Бекер спасява 83-та минута на матча, страхотна възможност за червените дяволи тук да направят 2-1. Бруно Фернандеш подава към Люк Шоу, Бруно Фернандеш вече може и да центрира, изстрел там. И какво се случва там, някакъв карамбол, Бруно Фернандеш, ето го и центрирането и топката е изчистена. Ливърпул, Мохамед Салах там не успя да направи добра атака и това е краят на този матч. Хора, доста интересен матч се получи, 1-1 между двата отбора, класическо дерби между тези два отбора. Как се разви матча? Набързо вкарахме в 35-та минута на матча, благодарение на Маркъс Рашфорд, гол с главата. И 10 минути по-късно, в края на първото полувреме, Гравенберх направи резултата 1-1. И това е крайният резултат. В крайна сметка от Олд Трафорд, Манчестър Юнайтед не успя да победи отборът на Ливърпул и двата отбора си разделят по една точка. И преди да отидем към следващия матч, който е срещу отборът на Саутхемптън, ето го и класирането във Висшата лига след 3 изиграни матча. Астън Вила е на първо място с 3 победи, Манчестър Сити е на второ и ние сме на трето място. От 3 матча 2 победи и 1 равен. Нека да видим къде е отборът на Саутхемптън. Те са на 11-то място. Ще играем с тях и нека да отиваме към матча срещу отборът на Саутхемптън. И здравейте от Сейнт Мери Стадиум, стадионът на Саутхемптън. Матч между отборите на Саутхемптън и Манчестър Юнайтед, четвърти матч от английската Висша лига. Това е страхотна възможност за нас да спечелим нови 3 точки и да покажем, че сме амбицирани да спечелим Висшата лига и всички трофеи, за които играем. Нека да видим каква е схемата. За тях 5-4-1, доста дефанзивна схема, това е нормално, разбира се. На вратата Джо Лъмли, петима в отбрана Уокър Питърс, Стивънс, Вуд, Беднарек, 4 Корнет, Фернандес Молборн и напред е Рос Стюарт. Добър състав, между другото, дефанзивен, но нека да видим какъв е нашият състав. Схема 4-3-3, на вратата е Андре Онана, 4 в отбрана, тук леки корекции, разбира се. Диого Дало, Матаес Делих, Мартинес и Люк Шоу, 3 в средата на терена Коби Мейно, Бруно Фернандес и Мейсън Маунт и 3 напред Амад Диало, Маркъс Рашфорд и напред е Расмус Хойлунд. Нека да започваме. Сега Маркъс Рашфорд с топката. Какво ще измисли англичанина? Подава към Коби Мейно. Това е Амад Диало, който вече може и да стреля. Амад Диало. И първи изстрел към вратата на Саутхемптън, но Лъмли спасява. О, сега страхотна възможност за Саутхемптън и Стюарт стреля слаб изстрел и Андре Онана спасява. И сега страхотна възможност за Саутхемптън да
направят нещо интересно в предни позиции. Това е Фернандес с топката. Видим какво ще измисли там Фернандес. Навлиза, подава страхотна възможност сега за Саутхемптън. Ще се възползват ли? Какъв изстрел там на Стюарт над вратата и страхотен късмет там за червените дяволи, че Стюарт не разстреля там Андре Онана в края на първото полувреме. Доста добър изстрел и Саутхемптън трябва да съжалява, че не водят в резултата. Коби Мейно. Това е последната атака за това първо полувреме. Люк Шоу към Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш връща към Люк Шоу. Да видим какво ще измисли англичанина. Люк Шоу подава към Расмус Хойлунд. Вече може и да стреля Хойлунд и спасяване. Страхотна възможност за червените дяволи да излязат напред в резултата в края на първото полувреме, но в крайна сметка изстрелът на Хойлунд беше супер слаб, плюс това беше с по-неудобният за него крак десен. И ето го и Рашфорд, слаба игра от него през това първо полувреме. Разбира се, това е нова позиция за него в този матч. На лявото крило е нека централен нападател. Но в крайна сметка от първото полувреме на Сейнт Мери Стадиум, Саутхемптън Манчестър Юнайтед 0-0. И на полувремето трябва да направим леки корекции. Разбира се, Саутхемптън е отбор, който трябва да го преодолеем. Разбира се, затова правим леки корекции. Маркъс Рашфорд идва като централен нападател. Също така ще вкараме Гарначо на мястото на Расмус Хойлунд. Мейсън Маунт излиза от игра и на неговото място вкарваме Кристиан Ериксен. Сега там Люк Шоу отне топката. Гарначо по-бързи от защитниците на Саутхемптън. Гарначо, каква скорост там и беше фаулиран там от Смолборн. Да видим какъв ще бъде картона на Смолборн. Въобще не игра с топката там Смолборн. Нека да видим и картона. Червен картон. Напълно очаквано червен картон за Смолборн. Скандално нарушение там. Играчът. Да видим, ето го нарушението, не игра с топката, не е контузил Гарначо, но отстават с човек по-малко с феците. Това улеснява нашата задача и се надявам вече да натиснем малко повече отборът на Саутхемптън. Между другото, това е фаул за червените дяволи. От доста далечна дистанция е това, но ще се опитам изстрел с Бруно Фернандеш. Да видим, Бруно Фернандеш се засилва, стреля в главата там на играч на Саутхемптън, но топката все пак остава в футболист на Юнайтед. Това е Делихт към Ериксен. Ериксен подава към Диого Дало. Това е Амад Диало. Бруно Фернандеш вече може и да стреля! Топката излиза в аут в 55-та минута на матча. Гарначо, да видим какво ще измисли Гарначо, средата на терен към Маркъс Рашфорд. Това е Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш към Маркъс Рашфорд. Страхотна възможност, нямаше засада. Рашфорд стреля и топката е спасена в 71-та минута на матча. Манчестър Юнайтед натиска. Това е Бруно Фернандеш. Ама Диало, стреля Диало. Топката е спасена. Коби Мейно подава към Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш намира Маркъс Рашфорд. Маркъс Рашфорд е с топката. Да видим какво ще измисли англичанина. Подава към Коби Мейно. Кристиан Ериксен. Да видим. Кристиан Ериксен подава към Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш, страхотна възможност. 1-0 за Манчестър Юнайтед в 79-та минута на матча. Страхотен пас там на Кристиан Ериксен, отключи защитата на Саутхемптън и Бруно Фернандеш изляза очи в очи срещу вратарът на Саутхемптън, не пропусна капитанът на Манчестър Юнайтед. Ето го и паса, ключовия пас там на Кристиан Ериксен и Бруно Фернандеш с много техничен удар направи резултата 1-0. Всъщност чакахме го този гол, печеше се този гол, разбира се, те с човек по-малко. И Бруно Фернандеш вкарва третият си гол от началото на сезона. Точно това е капитанът на Манчестър Юнайтед Бруно Фернандеш, който вкара гол и повеждаме в резултата в 79-та минута на матча. Следващите промени в този матч са Мануел Угарте влиза на мястото на Коби Мейно. Също така вкарваме Мазрауи на мястото на Диого Дало и също така Хари Магуайер на мястото на Делихт. Сега Амад Диало с топката. Амад Диало към Рашфорд. Беше ли засада Рашфорд? Очевидно, но е. И 2-0 за червените дяволи. 2 минути, 2 гола за Манчестър Юнайтед. Фърги тайм, страхотен гол там на Рашфорд. Амад Диало там със страхотен пас и нека да видим отново голът. Паса наистина нямаше засада. Джак Стивенс покриваше засадата и Маркъс Рашфорд вкарва
Поредният си гол за тази кариера, страхотен изстрел, там нямаше никакъв шанс за вратарят да реагира и правим резултата 2-0. Ето, че Саутхемптън се пропукаха в тази 82 минута на матча. Сега Гарначо с топката. Гарначо към Бруно Фернандеш. Амад Диало към Бруно Фернандеш. Това е Амад Диало, който подава към Рашфорд. Страхотна възможност за 3-0. Рашфорд стреля в ръцете на Джо Лъмли. И това би трябвало да е края на този матч. Топката е изритана напред. Да, какво ви кажа, лека ретроспекция на този матч. Първото по време беше доста равностойно. Саутхемптън не успяха се възползват от положенията си. Второто полувреме получиха червен картон в началото на второто полувреме. Смолборн беше изгонен за нарушение срещу Алехандро Гарначо и оттам започнаха проблемите на Саутхемптън. Пропукаха се след първият гол, получиха 2 гола за 2 минути и Манчестър Юнайтед с нова победа в Висшата лига. Това е трета победа от 4 мача за червените дяволи и в крайна сметка от Сейнт Мери Стадиум Манчестър Юнайтед побеждава отборът на Саутхемптън с резултат 2-0 и взима 3 точки. И преди да отидем към следващия матч, ето и класирането в английската висша лига, вече се намираме на първата позиция, 4 мача, 3 победи и 1 равен, отбелязали сме 7 гола и сме допуснали само един, този срещу отборът на Ливърпул. И хора, тук много скандално, какво се случва, играеме в Карабао Къп, жребият е отредил матч срещу отборът на Тотнъм, не ми се искаше да играеме толкова рано с отбор от английската висша лига в Карабао Къп, но явно това е положението. Имаме матч срещу отборът на Тотнъм и да отиваме към матча. И здравейте от Олд Трафорд, матч в Карабао Къп, доста рано се паднахме с доста добър отбор, отборът на Тотнъм, но ако трябва да бъда честен, тази купа не е чак толкова важна за нас, заложил съм на доста резервни футболисти, давам шансове на абсолютно всички, това е транспарант на Бруно Фернандеш. Кирил Деспотов също попада в групата. За момента не е достатъчно добър да започне като титуляр. Разбира се, това е Бруно Фернандеш, 3 гола в последните 3 мача. Ето го състава на Юнайтед, Андре Онана на вратата, Магуар, Делих, Мазрал и Мартинес, 3 средата на терена Бруно Фернандеш, разбира се Каземиро и Андер Ерера, 3 напред Хойлунд, Антони и Гарначо. Даваме почивка на Маркъс Рашфорд, ето ги резервите, Десподов, Линделов, Далот, Угарте, Ериксен и Мейсън Маунт. Нека да видим и съставът на Тотнъм, но преди това играчите се поздравяват. Тимо Вернер е там, видях. Ето го става Викарио Дейвис, Драгосин, Спенс, Регилон, Бисума, Бентанкур, Паласиос, Тимо Вернер, Сон и Джонсън. Доста тегъв състав, те са с абсолютно титулярен състав хора, така че има много голяма вероятност да загубим, но нека да видим какво ще се случи. И топката отново е изчистена и контратака за червените дяволи. Това е Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш сега греши там Бруно Фернандеш и страхотна възможност. Това е Хюн Минсон навлиза, подава и 1-0 за Тотнъм. Това е Бренан Джонсън в 33-та минута на матча. Тотнъм очаквано повеждат в резултата на Олд Трафорд с титулярен състав. Разбира се, аз съм с резервен, така че е напълно нормално да губиме в резултата в средата на първото по време, сам срещу Андре Онана и 1-0 за отборът на Тотнъм в 32-та минута на матча, благодарение на голът на Джонсън. Сега Тимо Вернер по-бърз от Делихт, Вернер навлиза в наказателното поле, Вернер да видим, измъква се, стреля и Андре Онана спасява. Дали ще има корнер за Тотнъм? Не, Делихт го спасява. И търт за отборът на Тотнъм в 43-та минута на матча. Видим дали ще успеят да се възползват шпорите от това Хюн Минсон. И Делихт се справя. И корнер за шпорите в 44-та минута на матча. Натискат, не искат да вкарат втори гол. Разбира се, ето го и центрирането. Вернер стреля. Топката излиза в аут. О, каква грешка там на Делихт. Това е Хюн Минсон. Подава към Джонсън. Ще направили 2-0 Джонсън. Каква грешка там на Делихт в края на първото по време. Шпорите правят резултата 2-0 буквално в последните секунди на това първо по време. Грешка там на Матайс Делихт. Нека да видим отново. Вернер към Хюн Минсон към Джонсън и 2-0. Андре Онана беше оставен сам срещу играч на Тотнъм и той не пропусна да направи резултата 2-0. Страхотен гол и шпорите повежда с 2-0.
Кристиан Ериксен, подава там към Каземиро, но топката му отнета и страхотна възможност за Тотнъм да направи резултата 3-0. Колко е бърз Хюн Сон сам срещу Андре Онана. Няма да има 3-0 и в крайна сметка топката е в ръцете на Андре Онана в 57-та минута на матча. Сега Хари Магуайр отнема топката там. Кристиан Ериксен може да подаде към Кирил Десподов. Кирил Десподов има доста добра скорост срещу Джет Спенсер. Там навлиза Десподов, вече може и да стреля. Не, добре се измъква Десподов, може и да стреля вече Десподов. Стреля там, топката е спасена, Виктор Линделов. И добър изстрел там на Десподов, може се да вкара и да открие сметката за червените дяволи, не успя. Ето го и Виктор Линделов подава към Кирил Десподов, Тотнъм са се отпуснали след като вкараха втори гол. Кирил Десподов, браво на Кирил Десподов, страхотен гол там на Расмус Хойлунд. Гол с петичка там на Расмус Хойлунд и Кирил Десподов прави асистенция, нека да видим отново атаката. Но какво направи Кирил Десподов там? Подигра се с цялата отбрана на Тотнъм. Нека да видим отново. Ето го и Кирил Десподов срещу Джет Спенс. Навлезе фейкшот и Расмус Хойлунд с страхотен гол там с петичка. Нека да видим отново. Какъв гол там на Расмус Хойлунд. Браво, намаляваме 2-1. Ние имаме добра възможност да направим и 2-2. Към Кристиан Ериксен, да видим. Кристиан Ериксен. Ето го и Виктор Линделов. Кристиан Ериксен отново получава топката, може и да стреля вече, подава към Виктор Линделов, там поколеба се дали да стреля, не го направи Хойлунд! Тук това беше последната възможност в този матч и Тотнъм явно ще ни победят. Да, но играхме доста добре през това второ полувреме, направихме доста промени с резервен състав и отпадаме за купата, няма да успеем да вземем Карабао Къп, тъй като Тотнъм ни победиха с резултат 2-1. Лека ретроспекция. Тотнъм вкараха две попадения, след това се отпуснаха, но в крайна сметка ни победиха с 2-1. Кирил Десподов влезе доста добре в този матч, право на него. Кристиан Ериксен отново се включи доста добре и в крайна сметка от Олд Трафорд Ман Юнайтед отпада за купата на Карабао Къп. Тотнъм продължава напред и това е от Олд Трафорд. И това беше краят на този епизод, хора. Благодаря ви, че отново бяхме заедно. Какво ви очаква в следващия епизод? Матч срещу отборът на Кристал Палас. След това започваме нашето приключение в Лига Европа. Първи матч срещу отборът на Твенте. И след Твенте имаме отново матч срещу отборът на Тотнъм, но този път в английската висша лига. Ще бъде доста интересно, между другото се намираме на първа позиция в висшата лига и сме в доста добра форма. Така че хора, наистина подкрепете ме, харесайте този клип ако ви е харесал, абонирайте се за канала за още такива видеа и аз бях Кинг Роби и ще се видим в следващото видео.